Ето как създаваме и пасивен паричен поток. Остани с мен, за да разбереш. Как реално започваш да градиш този доход, който не зависи от активната ти работа 24/7. Истината е много проста. Повечето хора чакат да имат повече пари, преди да започнат да инвестират. Това обаче е капан. Не чакаш да си богат, за да започнеш. Започваш с малкото, за да станеш богат. Има и 3 основни начина да градиш кешфлоу. Купуваш актив, който ти носи месечен доход, например недвижим имот, пускаш го под наем, акции, които ти плащат дивиденти, ETF-и, които изплащат доход, или малък бизнес, или франчайз, който работи дори когато ти не работиш. Тук важно да отбележим, че не гоним само висока възвръщаемост. Гоним постоянен доход, дори по-малък, но сигурен. Вторият е създаваш актив, който ти носи доход, например онлайн курс, ebook, месечен абонамент или клуб, както и YouTube канал с реклами, монетизираш там, Shopify магазин с автоматизирани поръчки, без да правиш абсолютно нищо, настроиш го веднъж. Тук залагаш времето и знанията си днес, за да поженеш резултатите утре. Инвестираш в бизнес или система на друг човек. Ставаш тук пасивен партньор в ресторант, например, купуваш процент от онлайн бизнес или инвестираш в някой стартъп срещу месечен дивиденд или дял в компанията. Това е ниско участие, висока възвръщаемост. Ако избереш правилно обаче. Какво да направиш сега ли? Направи списък с какво и колко време можеш да отделиш месечно. Какъв е стартовият ти капитал? Какво обичаш да правиш? Избери един активен метод, например създаване на продукт, или един пасивен, например акции с дивиденти. И започни с тях. Сложи си първа мини цел. Искам 200 лева пасивен доход до март 26. Не чакаш идеалният момент. Първият ти кешфлоу ще е малък, но веднъж щом го видиш в банковата сметка, осъзнаваш, че можеш да го умножиш. Остани с мен, за да научиш повече.